наистина на Clash of Clans. Отбелязах, че много ви хареса тази игра. Събрах димове, послушах ви. Така, продължаваме. Само да сме по-силни, имаме по-голям неща. Не съм снимал много, но така. Качил съм малко купи. Така. Ще продължаваме да ставаме по-силни. Така да видим. Много не се скувам. Ще го атакуваме. Айде поради нали. Доста тук ме да размери. Не бомбаре. Защо си изкуваш живота? Така спра хора. Така справят нещата хора. Няма как просто. Аз един много приятно нещата, когато ви разбирам. Както искам да. Има линк в описанието, може и вие да се справите тук. Да сте го теглите, разбира се, ако искате клипове, нали, да се правите вие, не само да ме гледате. Ако ви е скучно и няма какво да правите, теглите. Когато нямам какво да се занимавам да правя. Правя клипове. Вие лайквате, имам така 2 абоната. Така хора. Това толкова долу се чупи всичкото. Ако времето не свърши, може да не вземем всичко. Не знам. Искам да покажа какво сланци. Ми 52% са. Както виждате, ръцете са ми тук пред камерата, дясно и ляво. Нищо не правя, защото няма какво. Само ще ми на камерата, не може да гледате. Целият съм тези хора. Чакайте, ще пусна клипа на пауза за малко. Така хора, връщаме се след паузата. Няма да го правя. Виж как? Но не, защо? Защо? Чакай да покажа нещо. Друг път. Така. Вижте, искам да ви покажа реплей на една битка. Аз съм я пуснал. Вижте, аз се кръстил да бея мастер. Защото аз съм мастер, пари бях по-силен, ама не знах как съм. Ето го гледайте. Да не чакате, просто за това искаме по-бързка. То вижте го, бе. Само една като уреди иначе. Напълно ли. А вижте колко ресурси иначе. 2400 нагоре, 4261. Това просто си иска бих си да победя това нямах толкова ресурс. Тук съм го напълно изкарал, за да може да гледаш просто. Така са да направим. Времето свършваш. Тук това
не реално погледна, ще се скажа повече, ама така. Кой да ви кажа? Гледайте колко електронно това беше. Собствено, всички ресурси. Най-добре. Сейчас направим так. Така, продължавам, защото някой ме питаше нещо. Бях го спрял на пауза така научно. Предполагам, че не слушали. Нали, просто искате да гледате клипове. Не да слушате различни хора.